Майнкрафта, что мы играем, и тут, конечно, играем Roblox с Батгерген. Почвам, и той беше на... Той сега на... Вулкана. На, на този джон. Чакам то... До дупка. Ще бъде... Джампа ще бъде написано в описанието. И да знаете, не, няма 300 и там колко беше. Няма 375 вида джампа, не са страховете. Само... Аз помислих, че... Палай се са. Има едни кости там. И мен много ме затруднят. Ако остане време, ще покажа как се опитвам да го мина. Влади, продължавам напред, защото ми е много трудно на статуята. Добре, да? Ама, ще ме чакаш ли там? Да. Аз вече съм на статуята, защото ми е много трудно. Сега, той ме чака на една статуя. Аз сега минавам без проблем, без никакъв фейл. Просто е така си го минавам. Преди играх много на този джон. Само три пъти. Само три пъти, не дей лъжи. Ако искате се да абонирате за Foxy Gaming, не ви командвам да... Да абонирате. Да се абонирате за мен. Ако ви харесва клиповете, се абонирате. И не сте го видяли този фейл тук. Извинете. Какво ще извинявам тебе? Ей, това ми има дразни хора. Тук, както... Герой ми просто е дебил! И мине! Не е бабка като мине! Много яко. Че е са? Стана пул бабка. Защо съм много силен? Оставам 1, 2, 3, 4 джампа и чай да го мина. Сега минах лъжицата. На мен лъжицата ми е най-трудна. А това е много лесно с... Тара. Не. Не е малко. Лесно ми е. Не е много лесно ми е. Най-лесно е... Кажи го да е колица. Тази статуя, толкова мръсна. Влади по-малко говори, повече играе. Само това ще кажа, да ма стигнеш. Къде? Там има една дупка и в принцип, като се минаме
просто... Да, но я кукатом спиной с воздуха. Ведь меня на утро надо. Тук, пич, только что бях седнал на кръста си на камъка. Това е 1 мм. И стоях във въздуха. А беше. Е, мълчи. Трябваше да го видиш. Гадост! Пич, бях на последния джъмп! Така... Дамя! Сякаш казах. Вей, тая коза малко да ми се спални на главата. Влади, по-бързо ще ме настигнеш. Да стигнете по-бързо... Мен? Какво съм? Батка? Така като падам, така, знаеш колко ми е гадно. Никога не съм видял следващото ниво. Но днеска ще го видя. Не ми казвай какво е. Искам да го видя. Мънтил съм. Не може да по-тъпнути. Изрежи това, тази част от клипа. Или напред да звучи... Вален телефон. Този мап. Този мап. Да не говоря. Ако искате да пиете аспирин всеки ден, ми играйте на тома. Аз не иска пих 10. Пойдам до тука! Ми тома, гледайте! Не докосне хлавата и пак... Пич! Да! А сега какво да се избира? Не, туй! Аз мога... Мотор, мотор повече маке. Що съм батка, ще ползвам мотор. А, да ще го казвам. Бо колко част имаш мотора? Бъгито. Повече маке. Power! И това било трудно. Вау! И ми не е вален, трябва да съм имал.